Основните грешки в храненето, които те отдалечават от здраво и красиво тяло, за което всички фитнес треньори мълчат и заради които постоянно започваш от начало. Днес ще разбереш защо твоите сривове, вечерните прияждания и вечните нови начала от понеделник не са слабост, а просто грешна стратегия. И какво трябва да се промени, за да стане храненето ти най-накрая спокойно, стабилно и работещо в реалния живот. Какво ще разгледаме с теб? Познат ли ти е този сценарий? Разглеждаме най-често срещания сценарий, който води до сривове в храненето. Първо ще идентифицираме основните грешки, които ни отдалечават от желаното тяло и най-важното ще разгледаме етапи за успешна трансформация. Представям доказаната си система за трайни резултати без ограничения и борба с тялото си. Задължително трябва да изгледаш този мастер-клас до края, ако не веднъж ще се опитвала да започнеш здравословното хранене, но всеки път това води до сривове. Получаваш удоволствие само от изключително мазна или сладка храна. Свикнала си да се успокояваш емоциите си чрез ядене. Не си доволна от тялото си и искаш да го промениш. Чувстваш вина след ядене и искаш трайна промяна, а не временно решение. Без гладуване, без стрес, без диети или емоционално хранене. Казвам се Диана, аз съм нутрициолог, женски коуч и експерт по психология на храненето и емоционалния глад. Но моят метод е различен от традиционния. Помагам на жени, които са изморени от безбройни диети, от постоянните нови начала всеки понеделник и копнеят за своето стегнато и мечтано тяло. С постигането на стабилни и дълготрайни резултати, без връщане назад и без насилие над себе си. Създадох доказана работеща, научно обоснована система за мека дисциплина. Това е подход, при който работим не само с хранене и тренировки, а много по-важно с нашето вътрешно състояние, психика и енергия. Когато използваме всички ресурси, които са ни дадени и физически, и емоционални, и вътрешни, а не само готово меню и тренировъчен план, резултатите идват много по-лесно и по-бързо, защото вече не се налага да воюваш със самата себе си. Работим не с симптомите, а с корена на проблема. Това позволява на всяка жена да изгради своя собствена система, да спре да заяжда стреса и емоциите си и да поддържа стабилен резултат без сривове, без диети и без строги ограничения. Как знам, че това работи? Защото първо аз самата минах по този път. Отговорът е системата, която разработих, ми отне 5 години и над 10 000 лева в обучение, нутрициология, треньори и открих, че психиката няма как да не се работи с нея без работа с тялото. 80% от моите клиентки започват да виждат първите промени още през първите седмици. Спират да се чупят вечер, подреждат работеща система в храненето си и създават собствен режим. Спират да започват от понеделник и започват естествено да свалят килограми. И това не се случва, защото им давам вълшебна диета или магическо хапче или меню, а защото стигаме до по-дълбоки причини и даваме на тялото, психиката и енергията да работят в една посока. Резултатът се случва дори и без мен, защото клиентките се научават да разбират себе си, а не да следват чужди правила. Без жестоки дефицити повече не е нужно да измъчваш тялото си с драстични ограничения, глад и без страх от храната. Храната е твой приятел, не е враг и не трябва да предизвиква страх или вина. Без чакане на мотивация, силата е в изграждането на работеща система, не е в преходната мотивация или воля. Повече не е нужно да се надяваш, че поредната диета ще реши това, което ти самата никога не си решила. И в този урок ще разбереш основните грешки в храненето, които постоянно те връщат към прияждане и сривове. Ще видиш какво трябва да промениш, за да спреш най-накрая да се въртиш в един и същи кръг. Ще разгледаме следните точки. Корените причини, защо тялото ти не те слуша и как умората, стресът и хормоните влияят на храненето и настроението. Ще кажем край на диетите, защото диетите не работят дългосрочно и какво всъщност предизвиква сривове, стрес и умора. Ще поговорим за контрол над апетита и как да се освободиш от желанието за сладко и да спреш емоционалното хранене. И ще ти дам посока за една устойчива система, как да изградиш такава за мека дисциплина, която превръща тялото ти в опора, а не във враг и те поддържа дори когато ти е трудно. Много хора си мислят, че работата с храненето е просто направи ми меню и всичко ще бъде наред. Но ефективната трансформация е структуриран процес, в който работим не само с храненето, а и с причините за това поведение. Познат ли ти е този сценарий? Порочният кръг на диетите.
На първия ден решаваш, че трябва да промениш начина си на живот и храненето. Защо? Защото, примерно, не ти харесва как тялото ти изглежда. Имаш излишни килограми или оттоци, прияждане, инсулинова резистентност, проблеми с храносмилането или просто искаш да се почувстваш по-добре. Преди да дойде понеделник, изяждаш всичко забранено, което от утре още вече няма да можеш. Започваш хранителния план от понеделник и отказваш се от захар и от повечето въглехидрати и след това време, по-скоро след няколко дни, започва фазата на ограниченията. Преминаваш в фазата на строгите правила, диети, интервално гладуване, детокси, ограничено хранене, изхвърляш общо взето всичко лошо от дома си, пазаруваш само правилните храни. Готова си да започнеш наново живота си, но след няколко дена какво се случва? Постоянни мисли какво може и какво не може, страх да изядеш нещо вредно или грешно и стрес дали няма да се провалиш отново. Умора, работа, напрежение и накрая прибираш се и отново отваряш тази кутия с сладолет и изяждаш всичко тайно. Сривът и последиците като поводите може дори да бъдат някакви позитивни, примерно като празници, излизания в ресторанти, пътувания. Срив, това е момента, в който диетата приключва и емоциите, които изпитваш, обикновено са вина и срам, самокритика и след това отново следва тази компенсация, т.е. усилен спорт, наказване на тялото си или ново гладуване. И си казваш, утре ще направиш разтоварващ ден, обещаваш се, но кръгът продължава и започваш отново. Колкото по-дълго стоиш в това колело на диетичната сансара, толкова по-лоша става връзката ти с тялото и храната. И после си обещаваш от утре, започвам от начало, но резултатът е само разочарование и влошаване на състоянието. Диетите разрушават системата. Какво се случва при глад? Мозъкът не знае за твоите планове да отслабнеш. Той мисли, че е настъпил глад и активира древния механизъм за оцеляване. Забавя метаболизма ти, задържаш енергия и пази мазнините на всяка цена. И тук точно силата на волята ни работи. Кортизолът задържа вода, ядеш по-малко, но теглото ти стои на едно и също място или дори се покачва. Имаш две състояния, или глад, или прияждания. Храненето ти носи тревожност и вина, спортуваш за да накажеш тялото си и самооценката ти пада и като цяло губиш връзка с тялото си. Стресът расте, кортизолът се повишава, серотонина спада и мозъкът ти иска повече енергия. Захарта е бърз енергиен източник, но всъщност не ти дава качествена енергия. Дава ти може би някакво облегчение за 15 минути и след това отново спад, вина и ново желание за сладко. И това е биохимия, а не липса на характер. И защото тялото ти не те слуша, допускаш едни и същи грешки в подхода си към храненето. Разчиташ само на силата на волята вместо на система. Не разбираш как работи тялото ти и какво наистина се случва. Правилното хранене е това, от което ти наистина се чувстваш добре. Ако твой режим те води до постоянен контрол и се заражда вина в теб, този режим не е правилен за теб и със сигурност не е здравословен. Какво трябва да запомниш от този раздел? Че действията и силата на волята не работят. Те водят до порочен кръг на ограничения сривове, че тялото ти не е враг и че здравословното хранене не трябва да носи вина. Ако се чувстваш зле, нещо не е наред с подхода. Промяната изисква разбиране на грешките, които допускаш и създаване на нова система. И сега минаваме към втория раздел. Ще разгледаме основните грешки в храненето, за да можеш да се разпознаеш в тях и най-накрая да спреш да ги правиш. Грешка номер 1. Строгият нездравословен режим. Проблема е, че се слагаш прекалено стриктни рамки. Дисциплина, извън режим и после какво се случва? Писна ми, живей се само живот, хаотично хранене, прияждане и отново загуба на контрол. Прекалено рязка промяна, променяш всичко изведнъж, но не можеш да го поддържаш дългосрочно. Животът общо взето се разделя на два периода, в които се раздуват в безкрайен цикъл. Трябва да бъдеш собствен изследовател. В идеалния случай твоя режим трябва да включва здравословни храни, навици, да счита твоите традиции, култура, ниво на активност, гени, дефицити, дори и климата, в който живееш. Следователно трябва да се научиш да бъдеш собствен изследовател, да имаш знания и умения, които можеш да използваш през целия си живот, да можеш да ги събереш в цялостна система, която работи лично за теб. Грешка номер 2. Неподходящо меню. Готови режими, които изобщо не отчитат твоите индивидуални нужди. Това, което работи за един човек, няма да работи за теб. Дори това, което е работило за теб преди 2 години, може вече да ни действа сега. А задай си въпроса: мога ли да го спазвам цял живот? Това е ключовият въпрос, който трябва да си зададеш за твоя здравословен режим. Ако отговорът е не, това не е устойчив начин на живот. Теглото и проблемите ще се върнат. Ако отговорът е да, изградила се режим, който може да поддържаш с лекота. Не временно, а постоянно. Ако искаш не просто да отслабнеш, а да намалиш прияжданията, да балансираш апетита и да подобриш храносмилането си завинаги, трябва да изградиш устойчив начин на живот. Грешка номер 3.
работиш само върху храненето. 30% хранене и движение и това, което виждаш отвън. Но 70% е хранителното ти поведение, мисленето и психологията, които са под повърхността, тези 70%. И хората често просто не ги изследват. Просто започват диета и се купуват абонаменти за фитнес, но въпреки това се връщат назад. Причините за сривовете са неизяснени психологически моменти или неправилно проправена стратегия за постигане на целта. Ключовите въпроси, които да си зададеш са: защо ям? Това ще ти даде разбиране на емоционалните тригъри. Кога ям? Как ям? Това ще ти помогне да обърнеш внимание на хранителните навици и на поведението си. Представи си го просто като един айсберг. Това, което е под водата, са именно твоите хранителни навици и психологията. Не просто какво ядеш, а как и защо го правиш. Грешка номер 4. Игнориране на причината на прияждането. Скучно ме е, ям. Тъжна съм, ям. Ядосна съм, отново ям. Весело ме е, пак ям. Има и много човешки нужди и когато една от тях не е удовлетворена, храната заема нейното място. Ако нямаш изградена структура на хранене, ще продължаваш да заяждаш емоциите си. Каквото и перфектно меню да имаш, пак ще прияждаш. Грешка номер 5. Перфекционизъм. Очакването за бързи резултати. След един ден, след една седмица, максимум след един месец. Обаче, ако искаш траен резултат, трябва да промениш навиците си. Постепенно да усвояваш нови знания и умения, защото твоето тяло и здраве днес е резултат от система, умения и навици, които вече имаш, които си изградила до момента. Ако искаш друго тяло, друго здраве и друго усещане за себе си, трябва да изработиш нова система, нови умения и навици и отговорът на това е просто една работеща система лично за теб. Диета, структура, която най-накрая работи за теб, а не срещу теб. До тук бяхме с най-често срещани грешки и сега най-важното и ключовото, последна стъпка, последният етап е да разберем кои са ключовите всъщност етапи, за да бъдеш по-здрава, да влезеш в този форма много по-устойчиво, без йо-йо ефект, да си свободна от прияждания, от емоционални лилки, от зависимост към сладкото и хормонален баланс, възстановяване като цяло на цялостното ти здраве. Системата трябва да се състои от ясни стъпки, защото дори утре да се събудиш в перфектното си тяло, ако изобщо такова съществува, без тях, ако нямаш нужните навици, няма да можеш да го задържиш този резултат. Така че етап 1. Разбери конкретната причина. Защо тялото ти не те слуша? Какъв е корена? Повечето жени вярват, че просто нямат достатъчно воля, но истината е, че сривовите нямат нищо общо с слабост. Те са резултат от претоварена система, когато тялото, емоциите и психиката не са в синхрон. Тялото, главата, душата, трите свята, които трябва да работят заедно. Ако един от тях е извън баланс, всичко се разпада. Ако разбереш това, ще спреш да се обвиняваш и най-накрая ще можеш да промениш храненето си така, че да не се налага всеки понеделник да започваш от начало. Затова първата стъпка е да спреш да се обвиняваш и да започнеш да разбираш, да си задаваш въпроси. Какво точно ти казва тялото ти, когато не те слуша? Това е първия знак, че е време за нов подход, не с сила, а с осъзнаване. Тялото, главата и душата трябва да работят заедно. Затова без вътрешна работа, външните резултати не се задържат дълго време. Колкото и да се стараеш с храненето и тренировките, ако вътре в теб има стрес, вина или примерно непримиримост, тялото няма как да се отпусне. Тялото ти не е машина, то е отражение на това, което чувстваш и мислиш. Така че първата стъпка от този метод който всъщност прави с всяка една от моите клиентки, е детайлен анализ, преди да започнем работа още. Тази анкета се попълва спокойно, в твой собствен ритъм, без напрежение, без да трябва да измисляш всичко на момента. И това, например, на мен като на треньор ми дава цялостна картинка на това какво се случва с твоето хранително поведение. Затова още на първата ни среща директно влизам и в същността и твоите истински тригъри и кои са първите стъпки, които ще ти дадат резултат. Също така, в края на това видео ще можеш да свалиш мини чеклист, който съм ти направила, за да провериш какви са ти твоите отношения сама в най-нужните сфери, за да го направиш индивидуално, за да знаеш на кое да обърнеш внимание. Изгледай го до края, за да разбереш как. Етап 2. Да върнеш ритъма и баланса в храненето си. Белтъчини, мазнини, въглехидрати, фибри, това не е диета, това е просто вътрешен ред. Връщане към ред, благодарение на който тялото най-после се чувства в безопасност. Когато има база, тялото спира да отмъщава с всякакви сривове. Апетитът се успокоява, гладът престава да управлява деня ти и запомни, няма как да изградиш здраво и силно тяло, ако тухлите за него са некачествени. Етап 3.
Какво може да занули резултата ти? Да, дори да се храниш правилно, има нещо, което може напълно да занули резултата и точно там започва следващата стъпка. Баланс на енергията и захарта. Може да ядеш правилно, но ако енергията ти е в постоянни, така да се каже, люлки от ентусиазъм към рязка умора, тялото пак ще се съпротивлява. Скачането на кръвната захар равно на скачане на настроението, апетита и силата на волята. И тогава започваш наново. И вече това го обсъдихме добре, ти е познато, сринах се и отутре започвам наново. Стабилна енергия през целия ден означава регулирана захар, без промени в поведението, означава постоянство, фокус и спокойство. Когато енергията е стабилна, ти си спокойна, събрана и храната спира да бъде начин за оцеляване. Това е основата на постоянството. Не мотивация, не дисциплина, а просто този биохимичния ред. За да спреш тягата към сладкото, просто са ти необходими подходящи инструменти. И отново в края на това видео ще можеш да свалиш мини гайд, който съм ти подготвила с някои от инструментите, които може да използваш и да тестваш върху себе си. Изгледай до края отново, за да разбереш как да го получиш. Но, за да изчезне това желание за дълго, трябва да се създаде един ритъм, в който тялото ти се чувства безопасност. И това ни води към следващия етап. Четвърти, да изградиш ритъм, който да не те чупи. Навиците трябва да те подкрепят, а не да се превръщат в наказание. Тялото обича предвидимост. Когато знае кога ще получи енергията, то спира да се паникьосва и спира да задържа излишно тегло, излишни мазнини за всеки случай. Създава свой личен ритъм, който включва и хранене, и движение, и почивка, но в твой собствен темп. Без крайности и без идеализация. Тялото се отпуска само когато му е безопасно. И именно в тази безопасност се случват истинските промени. Когато се появява ритъм, можеш най-накрая да видиш как всъщност работи женското тяло и да настроиш храненето според цикъла си. Етап 5 всъщност е точно това. Да създадеш хармония с хормоните и женския цикъл. Женското тяло е различно буквално всеки ден. Енергията, апетитът, настроението, всичко се променя според фазите на цикъла. И вместо да се борим с природата, учим се да работим заедно с нея. Всяка фаза има своите нужди. Понякога повече почивка, понякога повече енергия, понякога повече стабилност. Когато напаснеш храненето или ритъма към цикъла си, тялото спира да се съпротивлява и вместо това да почва да се разгръща. Нито си счупена, просто си циклична. И когато възприемеш тази природа, тялото започва да ти помага вместо да ти пречи. Но има още един фактор, който може да разруши дори идеално изградения режим. И това е стресът. Етап 6. Стресът и храненето. Стресът е в основата на почти всеки срив заради напрежението, което тялото се опитва да компенсира чрез сладко, въглехидрати, прияждане, за да оцелее, за да се отпусне, за да получи удоволствие. Затова трябва да изградиш твой личен антистрес механизъм. Когато се научиш да сваляш напрежението не с храна, а по други начини, храната спира да бъде спасител и ти ще започнеш да разбираш автоматичните си реакции, спираш да воюваш със себе си, създаваш своя антистрес рутина с антистрес инструменти, връщаш се контрола без да се наказваш. Колкото по-малко е напрежението, толкова по-малко е нуждата от компенсация с храна. И когато енергията е стабилна, ритъмът е намерен и стресът е намален, тялото най-накрая може да премине към най-важното и това е точно този 7-ми етап – да задържиш резултата си без насилие. Истинската трансформация не е в това да постигнеш резултат, а да можеш да го задържиш. Без вина и без вечно рестартиране. Навици, не перфекционизъм. Подредба, а не наказания. Живот, а не безкрайни диети и спокойствие, не чувство за вина и разбира се стабилност, дори когато нямаш сили. Истинската сила не е в това да се насилваш, а в това да изградиш система, която работи заедно с теб. Не контрол, а система. И искам да наблегна просто на тези няколко точки, за да ги запомниш. При настройката отнема около 3-4 седмици. В началото е трудно, но след това новите навици се закрепват и желанието към старите храни изчезва. Разнообразието е задължително. Едно и също меню води до отново пореден срив. Нужни са вкусни алтернативи и нови рецепти. И още затова искам отново малко накратко да преминем през няколко неща, които споменах, които наистина работят. Това е редовно хранене, нови източници на удоволствие, качествен сън и емоционална регулация.
Твоята задача е да създадеш твоя лична маршрутна карта, да си позволиш да грешиш. Сривове ще има, важното е да се обръщаш обратно на пътя, без самокритика и вина, и да промениш отношението си към формата. Не слабост, а сила, не кости, а мускули. Да имаш нова цел и нова стратегия, да се научиш да усещаш ситост. Спирай се и питай себе си, наистина ли съм заситена? Дай време на тялото ти да изгради правилните сигнали и внеси разнообразие в менюто. Това са навици, които променят всичко. И да, може би в началото че звучи като много точки, но повярвай ми, с времето това става много, много лесно. И сега е време да преминем към подаръците. Помниш ли тези два, които ти обещах в началото на урока? Това ще бъде първото нещо, което ще получиш веднага, след като попълниш един формуляр отдолу под това видео, че искаш да ги получиш. Мини гайд с правилните инструменти, които можеш да тестваш върху теб, които всъщност да счупят тези основни грешки, които си правила до сега и подкопават дисциплината ти и водят до прияждане. Структурира ги в удобен гайд за теб, който можеш да отвориш в удобен момент за теб и да тестваш някой от тях. И разбира се, този практически чеклист, с който да можеш да си направиш тази анализа индивидуално, за да провериш какви са ти отношенията всъщност в най-важните сфери с тялото ти, с близките си, дори с заобикалящата ти среда и всъщност и със себе си най-важното. Също така в линка отдолу, след като попълниш данните си за тези бонус подаръци, ако имаш интерес, можеш да оставиш заявка за диагностична консултация. Какво представлява всъщност тази консултация, която е напълно безплатна за теб? Това е всъщност шанс за твоята лична маршрутна карта, която, пак повтаряме, напълно безплатно за теб. Точно това ще ти помогне да определиш посоката, в която и аз работя с моите клиентки. Ние изграждаме лична маршрутна карта, която работи за твоето тяло, твой ритъм и твой живот. Това е процес, който създаваме заедно и който не ти струва нищо. Само желание да опознаеш себе си и да промениш нещата този път. Структура, която работи за теб, а не срещу теб. Представи си, че само след няколко седмици живота ти започва да изглежда различно. Не защото се насилваш, не защото държиш силата на волята, защото най-накрая просто спираш да живееш във война с тялото си. Преодоляваш емоционалното хранене, онзи безкрайен цикъл, за който говорихме, да си силна през деня и вечер всичко да се срива. Без стрес, без вина, изграждаш здравословна връзка с храната, а не зависимост. Оставаш мотивирана и постоянно, вече не се държиш, а се движиш. Виждаш как малките действия създават голям резултат и не чакаш понеделник, за да започнеш отново. Трансформираш не само тялото, а и мисленето си. Започваш да вярваш в себе си, изчезва съмнението, ще успея ли, няма ли, става жена, която действа уверено, която се грижи за себе си не от наказание, а от уважение към собствената стойност. И храната спира да бъде начин за саморазрушение. Освобождаваш се от вредните и саботиращи навици. Развиваш стабилно емоционално състояние. Денят ти вече не зависи от кантара и не зависи от това какво си изяла. Не от стреса, хаоса и настроението. Появява се тази вътрешна опора, яснота и усещане, че ти води живота си, а не той теб. Спиш по-добре, имаш повече енергия, защото вече не гасиш напрежението с храна, защото нивата ти на енергия не се сриват заради захарните лилки, защото тялото ти, храната, хормоните и ритъмът на съня работят заедно. Откриваш здравословен баланс. Научаваш се да се храниш без крайности, да почиваш без вина и да тренираш без да се чупиш. И за първи път усещаш, че здравословният начин на живот не е наказание, а опора. Започваш да се наслаждаваш на целия процес. Вече не го търпиш, не чакаш да се сринеш, не се страхуваш от това, ами се наслаждаваш на тялото, на движението, на храната и на живота като цяло. Повишаваш увереността и самочувствието си. Не като просто мотивационна фраза, а като вътрешно усещане. Мога, достойна съм, получава се. Ставаш по-смела, по-спокойна и по-устойчива и това се отразява на всичко. Отношения, работа, избори, цели. Това е твоят идеален резултат. Не просто дрехи един размер по-надолу, а нова версия на теб, която не живее в страх от сривове, не се наказва с диети, не бяга от живота и не се срамува от тялото си. Така че е време за решение. Ако си уморена да започваш от всеки понеделник наново, искаш най-после да разбереш защо храненето ти се разпада и да получиш ясен план без чудене, запиши се за тази безплатна консултация в момента, защото е време просто за решение. Попълни анкетата, линка ще го намериш под това видео, ще ти задам няколко кратки въпроса, ще ти пиша първо, за да ти е по-комфортно. Може да ми отговориш и в текстово съобщение или гласово съобщение и така ще разбера повече твоята конкретна ситуация и предизвикателствата и просто ще ти разкажа как мога да ти помогна.
Натисни линка отдолу под видеото, ще бъдеш прехвърлена към страница, където просто да попълниш много кратък формуляр, твоите 2 имена, имейл и телефон, за да мога да се свържа с теб. И след попълването всъщност ще получиш този подарък от мен, чеклиста и гайда, който споменах по-рано. И свързвайки се с теб, всъщност конкретно може да разберем мога ли реално да ти бъда полезна и кой път подходящ за теб този план за действие. Ако да, ще уточним детайлите, ще започнем да изграждаме твоята система. Ако не, честно ще ти кажа и ще ти предложа подходяща друга посока, лична за теб. Тази среща не те задължава с абсолютно нищо. Това е просто един безопасен начин да разберем дали си пасваме и кой е най-добрият следващ ход лично за теб. Целта е да ти помогна да разбереш себе си, да ти дам яснота и посока и да сложа начало на промяната, която този път ще бъде трайна. Заслужаваш да живееш в хармония със себе си, да се наслаждаваш на любимите си храни и да бъдеш своя най-силен енергиен ресурс. До скоро!